Recording started. Добре. Сега. Вече съм направил запис. Ето го, тука. Така че, да, виждате, един месец ми отне да преодолея гнева си към това как играта ми крашва. И причината е, че... Ето това се случи тук. Така. В предишния епизод, тук бяхме стигнали до място, в което се бихме срещу две египетски армии. Проблема обаче стана, че сега... Окей, крашне ми играта, заредих сейфа, който е записа, и започна да го играя. Едно към едно. И какво се случва? Успях... Още едно нещо. Сега срещам. Той е некът дърник, също се успя да убие това пъч. А в предишната игра не успя да убие генерала тук. Сега успя и получи това и това. Катрот и скелет кортеза. И също така, когато започна да се бия тук, тук имаше две армии. На място... Ето топич и ето тук също. Не знам защо, между другото имам навика да се позявам в тези видеа. Тук и тук имаше две армии, две египетски армии. Нападнайки, направих абсолютно също, което правих в предишното това. Главното беше да се кача на то не е на планината, то е по-скоро на хълмчето. И оттам нататък да се разпределя армията. И да започна се бия с двете египетски армии, защото те общо до него време те ще се съединили. Обаче, какво става? Тая армията, която е... Аз прекалено бързо ли успявам да се кача пак? Кача... На хъмчето. Успявам да се кача на хъмчето. Успявам да се разпределя конницата. Тъма започвам да се разпределя войската. Тоест... Пехотата. Която е, заедно с стрелците, и той пич с първата си армия, където египетската, идва баш точно до мене, ама буквално до мене. Когато се опитвам да си поставя на първа редица тези наемниците, които са заедно с хоплитите, те са буквално на меле ренч, така да се каже. Те са в момента на как го кажем, на битка. Едно към едно битка са. И тогава си казвам, хубаво, окей. Първоначално взимах ето и тези, да ги поставя напред и те да стрелят. Обаче те започват да бъдат толкова близо, че започват да правят едно към едно битка. И си викам, окей, добре, хубаво. Цялата войска, щом си се натрупала така, просто аз ще взема моята цялата кавалерия, ще ги чаржне и ще ги елиминирам. Така и стана. Имам like 50 загуби на конец, имам като убих 3 стака с колесници и 2 с мисайл. Които са с... една конница и едно с стрелци. И... Кво става? Убивам ги. И... Другата армия какво решава? Другата армия решава да бяга. Не решава да остане да се бие, решава да бяга. И какво става? Ето и тук. Ея. И сега това е вече разликата в играта, че в последния епизод, като се бихме, имаше големи кървища, аз убих 1700-1800 войника, имах 600 загуби, но сега в момента имам 550 убийства и 50 загуби. Мисто да е между да е 2 към 1 жертвите или 3 към 1 жертвите да са, сега в момента са 10 към 1 жертвите. И това е много гадно, че сега в момента, вместо аз да имам по-слаба армия, аз имам по-силна армия и съм унищожил една от египетските армии безплатно и така, for free. И това много мъдрази, когато крашни, че сега в момента играта не е същата, каквато беше в предишния епизод.
А това е много, много, много гадно според. И сега е тук, трябва да нападим с този бич. Та така, смятам вече след всяка... След всяка битка просто да правя запис на това нещо. Ако успеем да ги, да ги убием, да убием с един от тези лъки шотове, това ще е страхотно. Късметлийските изстрели на балистата. Защото те може да ланшотнат генерала, който ако ударят е тази страна. Мисля, че тази страна беше май тази лявата страна. Интересно, не убивам нищо никой със стрелците си. You common traitor! Вау! Този пич е много силен. Това е интересно. Много интересно е даже. General has fallen and caused his troops much heartache. Much better to have lived. Okay. That's a really bad battle. Значи не сте трябваше да взема тези, да взема хоплитите със себе си. Окей, другия вариант е просто купя тези. Я да видим дали ще успея. Това тук проблема на този е, че този е faction лидера. И има изключително много бонус има за това за... За издръжливост. Да ги върна тези. Сега всъщност мога да си позволя да ги върна, мисля, че. Да. А всъщност аз тези ще ги преместя. Всъщност мога да купя този генерал и просто него да го изпратя. Може би така ще направя. О, what the fuck? No. What the fuck are you going? Тук е прикле. No more moves. Moves depleted, sir. No more moves. Така. Няма значение. Да се опитва да напада, аз като започне се бив, той няма как да направи, да направи нищо, за да... Няма как да си купи войска, за да може да... Да ми обсиди града. Да, ще взема демидж. Те ще вземат някакви тикове, ама няма голяма работа.
Мисля тези стрелци да ги махна от тук. Да ги поставя тук в този град. Who shall die this day? Oof. Your honor. Watching and waiting. Awaiting your command. Killer waiting for orders. On my way. Move depleted, sir. No more moves. А всъщност аз колко ще ми е шанс да го бе? 33%. Move depleted, sir. Assassin ready. Not possible, sir. 37. Може да го изпратя този бич. Да отиде да се опита да го убия. Ако го убия, той ще би трябвало да дисполна. До тогава. Така, значи тук в Мала Азия сме готови. Imperator! Идем този бич може да... Няма какво да се еме. Тук този беше герой, който... Генерал, който... се жени за... младата дама. Тук тази битка направиха горе-долу... по същия начин. Между другото, тук също успях да убия две кохорта. Повече. Не убих само балистата и катапултите, успях да убия и два кохорта, но също загубих малко повече кони за лайка. Пет повече кони умряха, нещо от сорта 5-6 кони умряха, защото тези тук бяха фул стакове, сега в момента виждате как не са. И тези мисля, че бяха 80 бройки. Така, тези е време да ги спратя тук. Victory! Така... Тези тук. Ready to sail! Ready to sail! Значи има. Ретинето му е доста добро. От друга страна, трейтовете му са отвратителни също. Дава много морал дава на войските. Това е доста добре всъщност. Нека го вземем така. И ще го изпратим всъщност на някъде този бич. Обаче се чудя на къде. Ще го изпратим някъде на пътешествие. Тук има още конец. Аз тук имам достатъчно конец и армия като цяло. Your honor. True romance се води. Ха? Интересно.
Нещо интересно, което кога започнах битките да правя, че всъщност те ги комбинирах, но не комбинирах армиите, които са тази армия, която има заедно с тези. Сейчас имам три конници тука. Може би това да направя още една. Още една армия. Едната армия да мине насам, другата да мине насам, предполага. Или просто с една и да изковам едно по едно градовете. Това също е опция. Your honor. No more moves, sir. Sir. Your honor. Your honor. At once. Searching for clues. Трудно решение е тука. Какво точно да направя? Your honor. Secrecy is assured. Moves depleted, sir. Noble master? Типа кога научи римски, бе? Your honor, no more moves. Who shall die this day? Гледа го къв пиче! Гледа го как е застанал баш на прохода с неговото си малко гарнизонче. Ах ти! Тези, предполагам, че искам да ги пренесе до тук, да подмогнат ето тази войска за кампанията в Испания. Така че те не ще изпратят само така. А тази армия тук, значи те има 2, 4, 6, 7 стака са. 7 стака. 1, 2, 3, 4. 5. Leaving the army. Onward! Move to the leaders, sir! Sir! Onward! Sir! Move out! General! March! Set! Orders! Leaving the army! General! Onward! Orders! Orders! И така сега тази армия ще изчака. Дано с тази. И това ще бъде цялата. Така. И ще започнем нападането върху този град. Този град ще може да го превземем веднага. И вече оттам нататък ще минем и ще превземем този. Така. И ще се опитаме тези да ги купим със следващия ход. Да, този е доста силен дипломат, така че ще може. Да го използваме в това си чак качество. Така, тези тук започва да правят. Сега трябва да решим откъде каква армия да правим. Значи предполагам, че тук ще е добре. Мога да направя на няколко места. Чудя се, може и от тука нещо. Всъщност мога да установя тези. Така и ще направя, значи тези ще ги установя. Нобъл мастер? И ще направя още една войска. Предполагам, така? Как се прозявам, ужас.
Ето от тези. Така, направихме два пъти войска. Сега ще направим едни шпиони. Може всъщност да направя от тук да направя един наймен убиец. Най-добре така ще. Наймен убиец тук да видим колко ще бъдат никъдърни с убиването на тези. No. Ready to sail. Prepare for battle. Victory! Victory! Така. О, нещо е интересно, което мога да правя. Мога да взема тези кораби да обсъдят този порт. Да не им даваме изобщо шанс да търгуват. Така, тези направихме кораби сега. Кораби ще правим тук. На това място. Ще правим един кораб тук. Queen Query и денето е тук. Queen Query. Така. И мисля, че с това ще приключим този ход. Това е добре. Окей. Годишен, много грозно гледа и така. А, не благодаря. 3000 са мъртви. Хо-хо! Намерен е шпионен тук. Асасин реди. He shall be removed. О! Не му тегли нощчето! Некатърник! Некатърник! Виж какъв си грозен! Нищо чудно, че не може да убиеш един човек. Your honor, spying. Yes. Така, мисля, че сега в момента е шанса да го купим този. I shall speak with them at once. Bribe! Чето ми, bribe! You don't want to? Come on! И ти трябва да си истински римляни, нова баба. Няма врач. Нище. Yes. Щом не щеш под ножа. Добре, това ще отворим тук. Първо ще пробваме с нашия некатърник. Любовия. Да бил по-голям шанс тук, дай? Не успя! Катарик! Killer waiting for orders. Moving to position. Assassin ready. He's a dead man. Така. No more moves, sir. Много способности за хората. Тук да е сега да видим сградите как са. Rome. Помпей изригва. Също ще направим първо колизеума, за да може да подобрим щастието на хората. И след това може да направим Great Forum. Мазака. Тук работата е кътната. За много време напред. Оо, фул два стака с египтяни. Хайп! Ще имаме забавна битка или в този или в следващия епизод. Така.
тука, ще направим по-готин път, разбира се, трябва да покажем the Roman superiority. Всъщност тук може би не, това не е най-добрата идея. Идеята не е да увеличим колко се може повече държавността в града. И това няма да стане, като не правим нищо. Така. Виждаме, че тези... Оу! Я виж ти! Тук ще оставим само това да се прави. И... С този бич... Не, няма да мога купя. Днескашния ход. Други варианти е да влеза с ето тези. И да го нападна с тези и тези. Но ще си разваля... Това, щастието в този град. Или други варианти да го убием. Кабум! Изи! Изи! Е, това е. Този пич ще влиза в историята, значи той е Julianus the Killer. Yeah. He is the man. Той е човека. Така вече, значи може пак да продължим с тези неща, които са тук. Така. Този го изпращаме тук, да можеш да... О, тук ще стане пътя с малко. Това е много добре. Айде направим и порт, направим и това също. Да има килъпнати сградички. Така, значи тези никой не са водят римлянски, освен тези, но дори тези не биха влезли в тази категория. Тук има някакви селяни. Дай да ги купим. What? Come on, the fuck? Окей, нека направим тук един... Тези, той ще го преместя насам, за тези. А тук ще направим един дипломат, който ще отиде насам. Явно, когато направиш едно взаимоотношение с бутонниците и оттам нататък всички бутонници да... Не, мразам да, въпреки че имам и телепатия. Тук ще чакаме, в това място. Ще се подпалят. Сега, тук се още изчакаме. Ще изчакаме още. Еми добро количество стрелци. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5. 5 стака с стрелци. Само конница липсва тук, да? Значи, този бич ще дойде с конница. Сам. Тук. Значи, тук сме готови. Тук ще имаме една битка да направим. И това ще е цялото нещо, което правим в тази част. Тук... Тук е малко сложно обаче, защото бих искал да направим още армия. Може би от тук, но трябва да видя. Няма да има доста високо ниво. И да, всъщност ще бъде само като бройка, но може би тук ще е добре да направим една войска. Може би ще я правя преториен тук. Нарочно ще ги направя в този град, въпреки че няма да имат най-готини нашивки и така нататък. Просто ми трябва допълнително маса хора, които поддържат щастието в тези два града. Ready to sail! О, he's an anali! No! How could he?
Imperator, sir! Така, мисля, че в предишния ход купих конницата. Сега мога да купя нещо друго. И разбери се, че купим тази армия. Така, ще чакаме тук. Няма да се бием. Значи има... Окей, добре, само един стак от тях са със стрелци. Тези тук са горе-долу окей, защото няма да има толкова голяма мобилност, колкото колесниците, които са. Другите, които са, са само Numidian Spearman. Това е интересно, добре. Вау. Faraon's Guard. Can form phalanx, bonus fighting cavalry, combat bonus in desert, good morale, good stamina. Вау, 15 атака, меле атака 15, имат 18 defense. Holy shit, те сега са бухнати. Like, look at that. Значи този има две нашивки с две такива. Ето, примерно, това е почти еквивалент на тях. Имат 7, 12, 10. Това е само с две нашивки, т.е. само с повече плюс 2, плюс 2. Т.е. е примерно 9, 14, 12. What? Има хора, които са ревали за играта, че египтиите са поставени с армия, която по принцип се води от преди 4000 години, не от преди 2000. Че не е на времето си. Че от Bronze Age, това е Bronze Axe заедно с дървен щит, че се води. Би трябвало да се води, че... Или пък ето е това от слонова кост такова. Би трябвало, мисля, че от слонова кост са правихте. Копие с дървен щит. Че едва ли не са силни. Come on. Who shall die this day? Death approaches. Death approaches. Ще тегнем новчетата. Така, браво. Тези пичове се застават. Този как е? Galerius the Killer. Yeah. Moving to stand for your name, bro. On my way. Така. No more moves, sir. Значи направихме една войска тук. Ще направим може би следващата. Не тук, защото е заедно мястото. Може би тук в Атина. Или може да направим в Таренто. Може в Таренто да направим. Ще направим Urban Cohort. Ready to sail. Prepare to engage. Victory. Ready to sail. Така в Средиземноморието. Нещата стоят окей. Интересно. Yes. Не, аз just minding my business. не се опитвам да шпионирам. Who shall die this day? Така. Not possible, sir. On my way. On my way. He shall be removed. He's a. Може да се прави със сето е този, но много по-голям шанс. Така, тук е окей. Конницата идва насам, тя ще дойде, ще се сбием с той, той ще се опита да мине през това, да мине през планината, през Пиренеите. И сега остана да направим тази битка, тук ще чакаме, все още тук няма какво да правим. Тук отгоре по същия начин. Няма нищо лошо тук. Ще го поставим в Рим обаче. Да стои той агент.
fleet ready. О, тук имаме един пич с армия. Където ще го изпращаме на някъде, ама на къде. Е въпроса. Ти на къде ще ходиш? На къде съм искал да изпратя теб? Тук да направим инвазия в това? В Египет? Мога да го чизне да го направя. Обаче по принцип се води, че е този път, който е от тук е изключително труден. Заради бурите, които са. Или да нападна острова тук. Острова ще е дуабъл. Защото египтяните нямат голяма флотилия. А ще мога да превзема това място тук. Може би така ще правим, да. Така. И този тук ще го... Този тук ще събира... Също сега ще го оставя заеба по този. Ще го оставим в капо да стои. Въпреки че има шанс, нали, да умрат от вулкана, да измери част от армията, whatever. Така, и сега последното нещо, което трябва да направим преди да направим битката, която ще запишем играта преди да направим битката. И да направим малко кораби. Всъщност ще изчакам, няма да правим кораби така. Сляпо, значи ще направим запис. Така. И сега в момента вече ще нападнем този предател. Сега видим, че трябва да се пристел. И сега в момента вече няма друг избор, освен да се бият и двамата. Първо ще бием този. Тинкомиус от Исара. If you can smell something right, await my orders. Така, значи, защото трябва да се справим само с... Окей, добре, малко... Грешно съм ги групирал. Еее, чухте ли? Принкапе! Ще бъде много по-лесно да направим битката така. О, той всъщност има бая армия. Чудващо, гледай ти. Че Warband има. Има нещо подобно на... Ау, друиди има също. Уаааа, той като малка армийка си направил. Има Warband за Body, има малко селени, има към тях друиди, които да дадат... Да ду... Ей ги. Ай, ето ги друидите, които са техните лидери за духовни лидери. И его генерала с неговата елитна гвардия от конница. Nice, I really like that. Okay, ще оставим неговите събрати, те да се бият с него.
Е, с другите ще ги обсъдим като пичовете, които сме ние. Идеята е да ги обсъдим навсякъде. The gods have filled the heart of the enemy general with fear. Now he flees. Great gods be praised. The enemy general is killed. Fear makes a home in our enemies' hearts. Kill them all. That's the idea. To slaughter them. To the last man. The church is beaten. The enemies show their true virtue. They are not soldiers. Only frightened rabbits oh, running from our how it's men. Lagging, man. Oh, shit. Rome demands victory from her generals. And this day is clearly our victory. Yeah, no one survived. Victory! Orders. You see? Attack! Now it's your turn, baby. Той бич хенсъм е Command Meaning Words Scant Trust Watchful. Този бич бих искал да го купя. Се правя да го купя в следващия епизод? Ха. Кефим. Този бич искам да го купя. Who shall die this day? Move depleted, sir. Така. Значи ще гледаме този къде ще отиде. Разбира се, няма как да отиде в този град и мисля, че няма да може да успее да дойде в този град. Така че ще видим, ще се опитим да го купим. Your honor. Защото направихме, започва да се бие с него, той няма, дори сега му предложи да забравяване, няма да се съгласи. I cannot do that, sir. Can I be of service? Така. Мисля, с това приключим и хора, мисля, че. Окей, значи те обсъдиха града и след това ме нападнаха така. Ах, те гадини. Изключително хитри с скипите. Е, човека си купи армия! Ебате пича! Сега в момента това ще е галното, че ще отнем изключително много време, за да... Ще иска не много време, а изключително много пари за да... Аз всъщност не забравях, че ако знаех, че още предишни хора ще я го купя. Мамка му. Така ще я правим тези. След това ще я правим тези. О, те се още страдат от това, от чумата. Това е лошо. Византиум. Прави си това, бич. Трябва храна, трябва да изхранваме нашата популация. Това е единственият проблем в момента в нашите тежки времена. И я вижте, вече тук може да правим сравнително свестна армия. Също ще я правя и това Urban Barracks.
Но да, разбира се, това ще бъде след, след по-голямата поля за храна. Ниви, по-скоро. Капла! Време е ти да си апгрейдниш стената, капла. Тук е перфектно. Тук е това само. О, тук вече сме увеличили големината на, на стената. Аха, вече и цената вече не е селце. Това знаеш какво означава. Означава много лоши неща за противниците на Brutii. Така. Тези неща. Така, сега тук вече това е опасната зона, която е. Мисля, че ако го поставя от тази страна, поиската от тази. Ето тук така. И ако нападна, тези няма да се бият с нас. Но е така предполагам. Но, преди да сме направи каквато и да е реакция с тях. Военна било, било то военна или каквото и да е било. Ще дойде с този шпион. Ще видя, значи този има обикновена аукзилия. Този има повече от предишния, от, пред, от преди реформите. Този пич има аузилия, но има и две конници, които са. Legion Recovery, има стрелци също, има и също Veltes. Така че може би тях ще се опитам да ги купя. Окей, значи Bride. Bribe. 150 000. Окей. I'm okay. Защото все пак това, вижте колко армия взимахме за 150 хиляди. Това е изключително много. И сега следващото нещо, което ще видим, ето е този пич с неговия, неговото купове на дубис. Nope. We are not simple-minded, our honor and friendship are not cheap goods. Cheap goods for sale in the market, no, not even for your gold. Ah, he's so cute! Ah, I love it! Ще го оставя. Този пич. Този пич. Затова ще го оставя. Този Laniudus of Dibus. Защото си пич, ще ти оставя да живееш. И ще превзема твоите приятели до тогава. И късмет. Все са ни отворили вратата към, към, техния, към техния град. И сега ще направим запис, за да не са фъкъпнати нещата отново. И ще направим атаката. 2000 войници. Probably wondering about this evening's entertainment. There's enough wine in camp to float a boat. It's all yours when they're dead. Oh yes, and the camp. Oh yes. Oh yes. He's not the best speaker, bro. Okay. Така, сега. Виждаме как има само две кули, които пазят главния вход към, към това. Към града. Заради това ще вземем ето е така нашите катапулти или onagers в случая
и ще ги поставим в, в позиция, в която ще могат да нападнат и тази кула, и тази кула. И ще унищожим и двете кули, и с балистите ще унищожа и трите стени, които са. Това е идеята. През това време ще вземем тези. Аз също само един стак стрелци ли имам тук? О, ще само един стак стрелци имам. Това е малко, малко обезкуражаващо. Какво да се прави? Ето, така ще съберем тази кофицата. След това ще вземем кохортите. След това тези. След това принкипейте тези. След това ще вземем тези. Издънките, както се казва. И след това ще поставим ето и тези. По този начин поставихме ги да бъдат в доста добра подредба. Войските. И сега ще ги направим. Значи те ще образуват първата линия. Като едните от тези принкипи ще ги поставим от тази страна. Евентуално ако те решат да излизат от града си. Да бъдем подготвени за това. Сега тук ще поставим едно. Мале колко е бял екрана ми. Направим ми пържи очичките. Така. Rome finest. Така. И другото, което е вече конница. Това конницата ще стои по фланката. Арчерс. Не, арчерите трябва да стоят по тази страна. Тях трябва да си ги пазим. И амунициите са ценни в случая. Генерала ще стои точно зад тези. И... Да, всъщност тази кавалерията е добре от тази страна, тази от тук. Добре. Тази ще поставим така и тези ще стоят буквално зад катапултите. Така. Балиста с тука. Онеджерс. Бейте по кулата. Сега в момента започва едно голямо чакане. Като се надяваме да унищожим тази кула. Тук. Случа. О! One shot! Nice! Сега тази кула. Така, вече виждаме как имаме шанс да влезе по-напред. Около 36%. Това е добре. Така, идеално. Сега ще унищожим тази тук. Тази стена. Тази стена ще бъде унищожена. No! Fucking dumbasses! You've killed two men! Show more. The enemy walls are down. Make sure their soldiers are buried beneath the ruins. Yeah, of course.
Show no mercy. The enemy walls are down. Make sure their soldiers are buried beneath the ruins. I love it, man. Така. The gods have smiled on us today. The walls are broken. Our troops should be ordered forward. Yep, точно така, прав си. Дай правим в момента. Така, за да може да победим толкова голямо количество армия, каквото е в случая тука, трябва да влезем с цялата си армия едновременно. Да, точно за това в момента само я приготвим, я поставим и всъщност може вече да влезем с тази комбинация. Ето вижте нещо, което ето това не трябва да става, защото сега в момента ако се сбия с тези, докато са в тази позиция, ще бъде отвратително за нас. Ще имаме изключително много загуби. Но пък от своя страна, ако успеем да влезем с цялата армия едновременно, те ще, защото влизаме с 1000 души, има само 500, които пазят, и те ще се разбягат, защото имат изключително малко си право. Roman military engineering triumphs once more! The walls are down! Order your men on to victory! Order your men on to victory! Това и ще направим. Така, сега ще вземем тук и ще се опитаме да унищожим. Също се чуя, може ще им кажа да стрелят. Така, сега тези хъстати ще поставим по този начин. И ето виждате как в момента те се разбягват веднага. Така, трябва да влезем с още конница в момента. Трябва да използваме възможността ни за паника. Тази паника, която сме внесли в галите, е изключително силна, докато те стигнат до тук, ще можеш да ги унищожим. Да избием тази голяма част от тази войска. Тази страна. Мисля, че тези ще се справят в момента, не губя кой знае колко големи бройки. Затова ще ги оставя да се бият все още. Но мисля, че вече е време да ги дръпнем назад. Така. Те ще ги оставим назад. Стрелците ще ги изправим насам. Тези насам. Нарочно ще поставим още цялата армия насам. Така.
така, сега това вече става така наречен meat grinder. И просто тук ще загубя голямо количество от конниците си, но ще е време да кажа на тия да спра да стрелят. Не знам как подявите успяха да стрелят чак тук, обаче окей. Виждам как тези изведнъж ни ги избиха всичките, това е много лошо. Men know their doom approaches. По принцип това може да го направи и без конници, и да стане с изключително по-малко залби. Както виждате, загубих два стака от тези и един стак от тези в този процес. 350 конника загубих, но си казах, може да го направим добре по-бързо. И ги избихме до крак, което е добре. И разбира се, ще ги изколим до крак. Така. И въпреки това възстанових доста голяма част всъщност от кодницата. Това е доста добре. И виждаме как сето е тези, ще използваме веднага корабите, за да може да ги приберем и да ги възстановим като цяло. И даже бих казал, че може ето е тези да ги възстановим, но сега в случая, че вече сме направили поройката войска. Така да си тук. И мисля, че вече този епизод става бая дълъг да се реваншираме спрямо предишните епизоди, които бяха изключително кратки. Мисля, ето е така тези да ги остава всичките. Другата войска да взема като цяло. Да, точно така. И с тази армия тръгваме напред да атакуваме този герб. General. Assassin ready. He's dead. Браво. Вече не е накътъри. Това е много, много, много добре. И сега ще отиде и ще убие този асасин, който се опитва да ни убие тук. Така. Who shall die this day? Death approaches. Death approaches. Look at Rick! You failed your life! Добре, окей. Okay. Така, с това приключим епизода. Мисля, че ме гледахте и до следващия.